Здравейте отново с въпроси, които ни изпращате, скъпи приятели. Георги Великов се интересува от мнение, гледна точка относно виртуалната кола за сигурност. Безспорно тя помага за безопасността, но в крайна сметка помага и за победителите и така промяната в съотношението на силите между пилотите. Още повече, че може би по време на виртуалния сейфти кар, според Георги, е най-добре да се затвори пита, за да не печели един пилот предимство с така смяната, примерно, на гуми в тази фаза от надпреварата, за разлика от останалите, които правят това, когато колоната се движи много по-бързо и реално губят повече позиции и повече време. Дали този въпрос е обсъждан? В този вариант за спиране на възможността за спиране в бокса, мисля, че няма за момента поне разглеждане на така промяна в правилата в тази посока. В крайна сметка, залагането на възможност за по-къс стоп или изобщо за поява на виртуална кола за сигурност или на реална кола за сигурност е част от изграждането на стратегията в Формула 1. Значи, не случайно някой път се вижда, че примерно един или друг пилот, екип губят време, но разчитат на това да се променят условията в последния момент, те да спечелят примерно 10 секунди с по-къс стоп, ако стане нещо на пистата, но да бъдат в по-добра позиция в следващата фаза от състезанието. За всеки правилата са едни и същи, т.е. възможно е да бъде избрана една или друга стратегия от всеки един от отборите. Затова е толкова важно сега в големия спор Мерцедес Ред Бул тази година присъствието и на втория пилот, защото винаги може да раздели стратегията между двамата, да си гарантираш по един или по друг начин и позиция на пистата, евентуално контрол върху всички, които се намират зад лидера. И това е част от играта. Има и други много интересни детайли при движението за виртуален автомобил за сигурност или при условията на виртуален автомобил за сигурност. Все пак има едни лимити, едни параметри, в които пилотите трябва да преминават през отделните сектори. Ако си спомняте преди няколко години, мисля 3 или 4, как Ферари спечелиха в Австралия, просто защото Мерцедес не използваха максимално възможната скорост в един от секторите, мисля, че беше в третия сектор. И в крайна сметка в същото време съперниците им минаха точно на границата, която е позволена от правилата при движение в условията на виртуален автомобил за сигурност. Всичко има значение, но правилата са едни и същи за всички в това отношение. Аз не мисля, че трябва да се затвори пита. Да, вероятно би било по-справедливо от една страна, от друга страна, обаче се губи част от играта в стратегически план, което не съм сигурен, че е особено добра идея. Формулата е толкова сложна и интересна дисциплина, именно защото има много възможности и в тактически план. Може да се тръгне в една, в друга, в трета посока. Сега продължава да се коментира, примерно, избора на стратегия на Мерцедес в Бахрейн. Тази стратегия, която те избраха с по-ранните спирания, с позицията на пистата. И тези неща имат значение. Що се отнася пък до самата фаза на виртуален автомобил за сигурност? Да, тя беше създадена, за да се намали темпото, да не се губи обаче все пак от реда на състезанието. При виртуален автомобил за сигурност чисто теоретично би трябвало да се запазва и дистанцията между отделните автомобили, с което да не се уврежда пък интереса на вече натрупалите някаква предина, защото когато излезе реален автомобил за сигурност, колоната се събира, нещата се променят и това беше пък презумпцията в тази посока. Но пак казвам, има толеранс, в който могат да се движат пилотите и някои го използват по-добре, други не толкова добре. Така че не съм сигурен, че трябва да се пипат много правилата в тази посока. Те просто дават едни допълнителни възможности. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.